милион и половина български пенсионери са с заплащане пенсионно около линията на бедността. А тази линия на бедността е просто измислена, защото тя се върти около 220, 30, 40 лева. Тя е абсолютно нереална. Всъщност, синдикатите казват, че в момента човек, за да живее нормално, трябва да има не по-малко от 800 лева на месец. Говорим за нормален живот, не за луксове, не за да играеш хазарт или нещо такова. Нормално да си купуваш храна, лекарства, облекло, да си плащаш тока. Това в момента не е реалност в България, мечта за страшно много хора. Тогава за каква политика говорим, за каква игра на държава говорим? Вчера бюджет, дебати за бюджет. Какъв бюджет, след като ти не можеш да осигуриш доходи на своя народ, такива каквито отговарят на екзистенц минимум, на условията за живот. Оправданието, че няма пари, за мен не важи. Пари има, могат да се намерят. Казвам им и това. Ето ви как може да се намерят пари. Източник номер едно. Прекратявате престъпния концесионен договор за добив на злато с една чуждестранна фирма, която в момента изнася безконтролно концентрат и го обработва в Африка, представете ли си. Това е източник на милиарди. Защо не го прекратите, питам господин Борисов, той стои до мен в парламента. Нищо не отговаря, гледа надолу, гледа нагоре и не отговаря. Добре, този договор е сключен при правителството на Костов. Той е лош, той е престъпен, той е ощетяващ страната ни. Прекратете го, нали ти не си Костов, нали го критикуваш, че той е лош управник, нали критикуваш страната управление преди това, нали критикуваш предишните правителства. Покажи, че си различен от тях. Не, не иска, не може, не желая, не знам. Защо? След което няма пари за това или онова. Има, само че ти ги оставяш да ти ги изнасят. Прекрати договорите с ЧЕЗ, ЕВН, ЕОН, господин министър-председател. Също призив, който той е чувал в парламента от мен лично поне 5 пъти. Нищо. Дига на мене, не отговаря. Питам ги след това герберите. Добре, това не може, това са чужди фирми. Някой чуж послани ще да се скара. Значи, виждате ли, ние сме управлявани от хора, които се страхуват да не им се скара някой чуж послани. Това не може да бъдат държавници. И когато ние им го казваме, когато ги питаме, добре, как може да отхвърляте в залата нещо, което е добро? Как може да отхвърлите, примерно, да паднат новините на турски език? Щяла се на Асър и Анкара. Защо отхвърляте нашето предложение 17 май да бъде ден, който да се почита геноцида спрямо българите в Османската империя? Имаме ли геноцид? Имаме. Имаме ли изтрепване на генофонда? Потурчване? Имаме. Имаме ли кръвен данък? Еничерство? Имаме. Тогава евреите имат холокост, има международен ден за циганите загинали във войните и така нататък. За българите ние да не можем да си почетем нашите жертви, нашите мъченици, изклани, Батак, Бояджик, Каприлското въстание, къде ли не? Векове наред клани. Избиване, унищожаване. Защо да не ги почетем? Въздържал се копченцето, въздържал се, любимото копче на ГЕРБ се натиска и след това се измъкват и като ги питаш защо там от Турция може, от Турция може да се нещо да кажат. Е добре, това може да бъде държавно управление на суверенна страна.